Всяка трета неделя на ноември международната общност отбелязва Световния ден за възпоменание на жертвите на пътно-транспортни происшествия. Целта на нашата инициатива е превенция на пътно-транспортните происшествия и запознаване на гражданите с правилата за движение. Проявата е част от националната кампания по пътна безопасност "Спри детето, запази". Сега ще видите какво се случва, когато се движите с 40, с 60 км в час. Заслужи си освиркванията. Той се движи с 60 км в час. Би трябвало да спре веднага, когато стигне пътека. Кара с 80, което е забранено. Ето докъде води това. Никога не са повече усилията и кампаниите за запазване на човешки живот. Изключително важно събитие за нас, изключително важна кампания. Безопасността на пътя е ключовия момент в нашия спорт. Сам виждате агресивния шофьор как си позволява даже да наруши и правилата за движение, пресичайки непрекъснатата линия. Забелязваме пешеходеца, но агресивния, за съжаление, не го видя. През 2010 година жертвите на пътя бяха 82. През 2011 са 57, а до момента, един месец преди края на годината, те са 41. Сега ще ви демонстрираме и нещо, което също често се случва. Всички ние караме велосипеди, задължителна каска и отличителни знаци. Как трябва да мине, независимо да се оглежда? Трябва да слезе от колелото, да огледа уличното платно и да мине пеша през пътеката, вътреки колелото. Браво! И последно, като демонстрация, много важен разговор в момента ще провежда той по телефона. За съжаление, един от автомобилите, шофьора също ще говори по телефона. То е забранено, но някои хора си мислят, че за тях забраните не се отнасят. В динамичното ежедневие и така нататък не го обръщаме внимание на тези подробности, а в същото време пък и пешеходците са, когато е така здрач или се стъмва, не се виждат, не са облечени достатъчно добре и тогава се получават най-големите грешки. И разбира се, искам да благодаря и на състезателите, на хората, които днес се включват лично в тази кампания. Смятам, че екстремното шофиране е сигурно много приятно. Има много адреналин в него, той има своето място и съм сигурна, че тези хора, които се състезават на пътя, са едни от най-толерантните шофьори. На първо място за нас е много важно да развием широк диапазон от дисциплини в федерацията и по този начин да дадем избор на състезателите да се насочат към шампионатите или дисциплините, в които считаше се, че те ще бъдат най-конкурентно способни. Същевременно една от най-големите цели на всички в Федерацията по автомобилен спорт е да спомогнем да се сложи край на псевдосъстезателните изяви по улиците на цялата страна. Към нашите 7 шампионата прибавяме още 4 нови дисциплини, а именно драк, дрифт, гимхана и тайм атак. Днес сме тук, за да ви разясним какво точно означава това. Дрифта е трасе подредено предварително, по което има състезателна линия, която автомобила трябва да премине настрани или накратко казано с вратите напред. Съдии постоянно следят
за ъгъла на преминаване на трасето, линията на преминаване на трасето. Какво представлява Драга? Драга започна в 2005 година да правим, така да се каже. Направихме 3 състезания тогава, в момента са 7 мероприятия в различни градове. Имаме европейци, които гостуват на нашите мероприятия. Представлява Драга? Драга представлява дистанция от 402 метра 33 см, която е така световно попарана дистанция или четвърт миля. Сега ще видите старта Драг автомобил. Драга започна на времето с така наречените булевардни гонки. Ние се опитвахме да го превърнем в спорт, и това е спорт. И това беше следващата стъпка да се присъедине към Автомобилния съюз. Аплодисменти за тях състезателите! Една от най-атрактивните тук е Викторен Гьоч. Ние така изповядваме мотото, че улиците не са писти и това много важно да се каже. А за това има необходимите трасета, които трябва да се съблюдават с всички. Сега подбой. Последно правим една демонстрация. Моля само публиката да се прибере на бордюра. По този начин се оценяват финалите в дрифта. Това е тандемен дрифт. Едната кола е водеща, другата кола е преследваща.
работите в автомобилния спорт за сигурност и живот, така че намерете начин да станете членове на БФАС, на отборите в автомобилните дисциплини, да повишите своите умения и да осигурите сигурност и безопасност на вашите близки в ежедневието. Благодаря ви! Аз може да съм безмислено. Само това то нямаше карпат въобще. Това се едно калашник стреля. Така се. Лъчи министър, да, това са новите шампиони дисциплини. И обучение. Кой ще снима? Ако обичаш,